Джипери, идем ще нова гейминг видео. Денес како снимаме како врне снег. Но само да го загасиме светлото и нема да ще гледа како врне снег. Джипери. Вау, джипери. Сега ќе видите како врне снег. Джипери, видите? Снежинки. Джипери, върна снег. Върне снег. Чен, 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 чен. Чен, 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 чен. Върне снег. Чен, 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 чен. Джипери. Yahoo! Джипери! Върна снег, Джипери! Върна снег, Джипери! Джипери, Джипери, върна снег, Джипери, Джипери! Върна снег, Джипери, Джипери, влез! Защо Джипери, върна снег? Една трупа Джипери! Денес не петък, Джипери. Да утре къде трупа снег, но само така натрупа снег, Джипери. Но само така натрупа снег, Джипери. Джипери ке натрупа снег. Джипери ке натрупа снег. Джипери. Джипери, nemam društvo povejke da kažem. Така да ќе се видиме со наредно видео утре. Чао!